всички сигнал. Продължаваме сега с един пълен абсурд. Рубриката на Румен Бахов, разбира се, който ще ни разкаже за един шофьор, който положил неимоверни усилия, за да си прехвърли винетката, закупена за автомобил с испански номера, на същия автомобил, но вече с български такива. Явно е по-лесно да смениш номера от една държава, да стане регистрационен номер на друга, само че с винетката нещата са по-сложни. Румен Бахов продължава. Добро утро. Добро утро. Здравейте на всички. Аз съм Румен Бахов, а вие гледате Пълен абсурд. Сега ще видите една история, в която добросъвестен водач решил да си вкара нова кола от чужбина. Даже го е направил. Оказало се обаче, че е изпаднал в ситуация, за която и не подозирал, че може да му се изпречи на пътя. Накратко, ситуация, в която има потърпевши глобен, който твърди, че е имал най-добри намерения. Мъжът ни показа цяла страница, т.е. цяла папка с документи, които не се оказали достатъчни, за да пътува без да трупа глоби по републиканската пътна мрежа. Но сега да тръгваме, за да се опитаме доколкото е възможно да разнищим тази история. Новата кола на мъжа, когато ще видите, пристигнала на автовоз от Палма де Майорка. За да бъде изряден, собственика купил застраховка и винетка, още докато карал с испански номера. Закупих си електронната винетка на 27 октомври 2019 година. Годишна винетка, валидна от 27 октомври 2019 в 4 часа без 20 минути след обяд съм я купил. И е валидна до 26 октомври 2020, дата на издаване 27.10.2019. Всичко си го има, общата сума, касовата бележка, държавата, регистрационен номер, това е испанския номер и датата на закупуване, както и касовия бон от съответното място, от където съм си закупил винетката. На стоеност 97 лева. Последвало посещение по местоживеене в Великотърновския КАТ. В рамките на 3-4-5 часа автомобила беше регистриран с нови български номера. Така колата вече имала българска регистрация и законно закупена винетка, която господин Милков искал да прехвърли по обясними причини. След указания на тол полицай и препоръка отидох в Агенция пътна инфраструктура, за да прехвърля след мината надлежна регистрация в КАТ, да прехвърля винетката от старите номера испанските на новите български номера. Собственика на колата очаквал, че след посещението му в регионалния офис на пътната агенция, където подал заявление и документи, е изпълнил всичките си ангажименти, свързани с прехвърляне на винетката. След подаването на документите в АПИ започна едно порочно въртене, обаждане, искане постоянно на някаква документация, при положение, че към момента на подаването на това заявление за прехвърлянето на винетката от едните на другите номера, аз предоставих декларация от мен, декларация от собственика, договор за покупко-продажба от Испания, големия талон на автомобила, още не знам какви други документи, но въпреки всичко това не беше достатъчно и в рамките на 4, 5, 6, 7 месеца до лятото на 2020 година, когато по запорен път ми се обадиха, аз така бях, до голямо словоизявление направих към тях. Вие обаждахте ли се от време на време да питате какво става? Ми обаждах се, разбира се, обаждах се, но в един момент просто реших да спра това постоянно търчане, звънене и така нататък, защото това е едно голямо разтакаване. 21 век живееме, електронни системи, би било редно институциите сами да обменят информация помежду си, още повече, когато съм минал надлежна регистрация в КАТ МВР България. Спираме за кратка почивка на крайпътна отбивка, за да видим още документи, с които господин Милков разполага. Това са испанските документи. Реално това е свидетелство, с което и тамошното КАТ отписва автомобила от тяхната система и той вече, нали, тръгва да си ходи към България. Тук са вече сертификати, най-различни, свързани с тяхното законодателство. Ето техните печати, подписи, мокри и така нататък. Имаме включително и ето личната карта на собственика на автомобила, който е Карлос Мануел Батиста Алмейда. Това е информационното съобщение, което е минало границата и така нататък. Имаме и испанския талон на автомобила, с който той се е движил на територията на Испания. Гражданската отговорност, която е сключена тогава. Абсолютно всичко, което имаме необходимо като документация, аз ходя с около един том. Документация, свързана с този автомобил. Винетката е закупена на 27 октомври 2019 година. Искането за прехвърляне на документа е входирано на 19 декември същата година. Това е входящия номер, който получавам от Агенция пътна инфраструктура в момента, в който подавам цялата документация и искане да ми бъде прехвърлен винетния стикер от испанските на българските номера. И оттам нататък започна сагата с едно звънение през 3-4 месеца да ми искат допълнителни документи, които
са предоставени в КАТ и с които аз съм минал надлежна българска регистрация. Спираха ли ви през това време? Много пъти. Многократно с уверението, че няма да има нарушение, просто да отидали под като дам входящия номер, те звънят по телефона очевидно на някой човек, който е отговорен за този екип, който ме е спрял на място, и те им казват, али пускайте го. Това пред мен са го пускали на високоговорител, около 3-4 минути са ме държали, пък сега разбирам, че в крайна сметка техните камери са ме заснели като нарушител. От агенция Пътна инфраструктура извършиха проверка по случая. Срещу посочения регистрационен испански номер стои ли редовно закупена българска винетка? Да, срещу регистрационната табела с такова графично изписване на испанска регистрация има валидна винетка за българската система за таксуване. При подаване на информацията от господин Милков липсва едно от важните доказателства за прехвърляне на винетката от един регистрационен номер на друг. И това е доказателството, което свързва посочения испански регистрационен номер с номера на рамата на автомобила. Излиза, че не е бил входиран документ, върху който да са посочени едновременно испанския номер, посочен при закупуването на винетката, и номера на рамата. Такова доказателство би могло да бъде копия от стар регистрационен номер или застрахователна полица, или друг издаден документ, който еднозначно да прави връзка между посочения регистрационен номер и показания номер на рамата. Така, докато очаквал, че винетката му ще бъде прехвърлена, водачът натрупал доста нарушения. Получил и уведомление за сериозна глоба. Че дължа 300 лева. От пътната агенция са категорични, че са спазили стриктно буквата на закона. На господин Милков на оставения телефон на контакти е извършено телефонно обаждане, като оператора му е обяснил надлежно, че липсва доказателство за съответствието между регистрационен номер и номер на рамата. Господин Милков твърди, че е искал и прави всичко, за да бъде изряден. Тази кола вече с български регистрационни табели. Има ли винетка? Разбира се. Имала е и тогава, и сега има. Ето е новата винетка за новата календарна година. От всякъде съм си спазил всичко. А мъжът е категоричен, че ще продължава и занапред да спазва закона. Вие ще платите ли наложената ви глоба, въпреки че твърдите, че сте имал изрядна винетка? Нямам избор. Искам, не искам, ще трябва да я пътя, защото се изтървани с руковите за обжалване. Накратко внимавайте, когато подавате, какви документи подавате. А сега останете със Здраве България. А пък аз отивам да снимам героите, които са готови да участват в следващото издание на Пълен абсурд.